Здравейте, уважаеми зрители! Днес в Фолклорна трапеза ще празнуваме Великден. Ще ви разкажем за празника, за символа на яйцето. Ще замесим боговица и ще плетем козунаци. Освен това ще приготвим и пълнена пуйка. Главни героини в този брой на предаването ще бъдат няколко от самодейките на Народно читалище Развитие и клуб на пенсионера село Миндия, община Велико Търново. За днес сме предвидили и много хубави народни песни и танци. Тук ще е наистина празнично, останете с нас! Наричат Великден празник на празниците. Като такъв, подготовката за него е дълга и специална. Най-напред трябва да се боядисат яйцата. Но нека първо да видим какво е яйцето в народната традиция. Яйцето е символ на жизненото начало, на прераждането и пространството, на обновителните процеси в природата. Включено е в много от великденските обредни практики. Ранната сутрин на Великия четвъртък е отредена в повечето райони на страната за боядисването на яйцата. Първото боядисано яйце винаги е в червено. Вярва се, че то притежава по-особена магическа сила, която може да предпазва и стимулира. С него стопанката потърква лицето на всяко дете, като изрича благословия за здраве и жизненост. Да си живо, здраво, да си червено като дядо Великден, да си червено като великденско яйце. Да си здраво, бяло и червено. В някои райони на страната с първото яйце потърпват и лицата на младите моми и невести. То се оставя на домашната икона. По традиция, приготвените яйца за Великден са два основни вида. Боядисани в един тон – червено, жълто, зелено, синьо и рисувани, наричани писани, шарени, перашки, кадънки, китанчета.
следващите минути ще станете свидетели на поредица от три великденски рецепти. Съветвам ви да гледате внимателно и ако се налага, записвайте си, защото рецептите са изпробвани и наистина са много сполучливи. Започваме с замесването на боговицата. Богата е трапезата на Великден, затова и работата на домакинята в една къща никак не е малко. Днес обаче сме цяла дружина тук. Вие какво ще направите? Аз ще се постарая да направя един вариант от обредните хлябове, които в България се правят във връзка с този празник. Ще бъде питка, погача, с идеята за благородство, благоденствие, многолюдие, здраве, успех. Всичко, което си пожелаваме на такива празници. На всички такива празници. Как се казвате вие? Баба Веска. Баба Веска, добре. Кажете ни какви продукти ще ползвате за тази погача. Това е хляб. Празничен, тържествен, като всички хлябови, на първо място е брашното. Брашното. И понеже е празничен, там вече се слага захар за сладост, сол за вкус, защото солта е силата на живота и на здравето, мъзнина, за да е пишна, яйце, за да е богата. Това е символ на плодородие, на благоденствие. С какво настроение подхождате, когато ще замесвате хляб? С много любов. Без любов нищо не се случва. Нищо. Може и само със сол да се умеси, но когато има много любов, питката става великолепна. Не се получава. Много ли месите? Не, малко. Старите хора имат едно основно предимство. Хванали са занаята, малко бъркат, бързо става. Добре, нека да видим. Започваме. С какво се започва? Започваме с маята. Едно купче мая. Захар. Една супена лъжица. Захар. Солта. Една супена лъжица сол. Равни количества захар и сол. Една втора чайна лъжичка сода. Ще свърши същата работа. За да е пухкава и мека. Защото има много глутен и обикновено тестените изделия, на всички им е ясно, известно, стават жилави. Когато се сложи в цялата тази идея, една идея сода, бикарбонат става по-пухкава. Сега отиваме към яйцето. Ще го делите? Да. Ще отделим я. Белтъка ще дойде в тестото. А жълтъка ще ни трябва за декорацията на питката. Тук слагаме една вълнел. Защо разбъркнете жълтъка от сега? За да не хвани коричка. Жълтъка е много нежен продукт и за да ни засъхва. За да ми е готов и да може да ме изчака до следващия момент. Така. Какво остана още да добавим? Ще сложа тук една лъжица прясно мляко. Може и водичка, но понеже е празнична историята. Това е готово.
Сега слагаме водата. Значи замесваме с 500 мл топла водичка. И това е. Сега отиваме към слагането на брашното. Първо се разтварят продуктите в топлата вода и тогава брашното. Да. Една-две супени лъжици олио. Тук важи ли правилото за топло помещение, за топли продукти? Да, добре е. Значи този тип тесто не е така претенциозно като козоначното, но понеже има процес необходим на втасване и добре да не е на течение и да е в леко, нали, затоплено помещение. А самите продукти? Примерно яйцето, брашното. На стайна температура. Най-добре брашното, нали, да е така вече адаптирано към температурата на помещението. Така, започваме с добавянето на брашното. Поетапно. Продължава работата по приготвяне на празничния хляб за Велик ден. Вече втасало тестото. Да. Сега следва да се обработи. Сега трябва да се краси, да се правят красотите. Сега разточване. Сега разточваме по големината на тавата. Може и краве масло, може и олио. И зехтин става великолепен. В случая използвате олио. Олио. Трябва да центрираме. До тук. Сега трябва да продължим да я красим, за да стане красива. Така. И следващата стъпка. Усукват се триъгълниците. Да. Леко. Може би става много ефектно. Да. Надяваме се. Когато отново втаса питката, то ще изпълни цялата тава. Да. Ще се загладат формите. Вече люби приятен външен вид. И тогава ще се намажи преди печенето с яйцето
и ще се пече. Така, всичко е готово. Ставяте яйце в центъра. Това. Така приключва и втория етап. 15 минути да в таса и чакаме момента за печене. Мажеме с яйце и олио, за да стане лъскава и красива и печем. Ще видим и това. 30 минути, началото на 200 градуса, след това на 180 се допича. Изчакахме да втаса втори път тестото. Сега следва да се намажи питката. Точно така. Не довтасва, нали? Половината процес от втасването намазваме и във фурната вече трябва да се доразви структурата на тестото, за да очакваме окончателния вид. Това е предварително приготвената смес, която в началото направи. Да, това е жълтъка с малко мазнина, олио или краве масло или зехтин и една-две лъжици прясно мляко. Една великолепна великденска погача. Поздравявам ви за това, което направихте. Благодаря. Постарах се. Дано да ви е вкусно на всички и пожелания за най-светлия празник. Много цветя в градините, много деца в фамилиите. Огромна челяд, огромно богатство българско. Пожелавам ви го от все сърце на Миндия, на всички фамилии, на всички участници. И на всички българи. И на всички българи. Ако искате да се запишете рецептата, сега е момента, уважаеми зрители. Питка боговица. Необходими продукти. Брашно 1 кг. Яйца 1 брой. Захар 1 супена лъжица. Сол 1 супена лъжица. Вода 500 мл. Олио 50 мл. Хлебна сода 1/2 чайна лъжичка. Мамо, любе добри.
пълна напоика харуко кисело зеле. Това е традиционно в Миндия, още от стари времена. Аз съм запомнила от моята баба, която това всичкото, като се нагласи в тавата и се мята в пеща, която е на дърва и много-много вкусно става. Сега ние сме оборудвани с електрически печки, с разни такива неща. Не знам, дано да стане добре. Със сигурност ще се получи. Как се казвате вие да се представите? Мария Стайкова се казвам. Цветанка Иванова. Какви продукти включва тази рецепта? Ами, ориз, лук, гъбиш, това с което ще напълним, воденички, воденичка, куйката и киселото зеле, вече то си е от бидона. Първо ще започнем с приготвянето на плънката. Да. Първо трябва да нарежем лук. Една глава е достатъчно. Една глава, да. През това време може да се подготвят другите продукти за плънката. Гъбите ще нарежа. Това са манатарки от нашата гора, които са замразени във фризера. Ползваме фризер, не ги правим в буркани, нали? По кое време на годината? Те са есенни манатарки. Те са по-вкусни, отколкото пролетните. И се ги съхранявате. Да, съхраняваме, както много продукти във фризери, в буркани, защото далеко сме от града. Като не потреба, да си имаме. Ще запържвате ли продуктите? Запържваме лука, ориза. Всичко ще се запържим и така ще го напълним. Лука готов ли е? Да, лука е готов. Слагаме го в тигана. Да, в вращата му дина. А след това ще сложим нарязаните воденички. На ситно се режи? Да, на ситничко, на дребничко. Като количество колко са? Ами, към 300 грама. Сега воденичките се пържат с лука. Да, воденичките се пържат в лука и след малко ще приготвим, ще поставим гъбките. А воденичките имат ли предварителна подготовка? Да, предварително са малко сварени. Значи няма да се получи. Да, да. Какво следва сега? Ами сега трябва да поставим гъбките. За разлика от воденичките, гъбите са сурови, нали? Да, гъбите са сурови. На тях по-малко време им трябва, за да се наготвят. Да, точно така. И сега малко ще ги позадушим.
И най-накрая прибавяме ориза. Подправки какви ще добавите? И ще сложим малко сол и черен пипер. Добавяме черен пипер. Да. Тук на око и на вкус, според семейните вкусове. Да, точно така, на око. Какво следва сега? Ами сега посолявам. Трябва да бъде вкусна. Да. И ще слагам ориза вече. Ориза до полуготовност ли ще бъде или напълно ще се... Не, ориза сега ще изчакам да стане малко като мраморен такъв. Една минутка в олиото да поеме и после ще налия малко водица така. Дойде време да налиете и водата. Да. Тя се налива заради ориза. Да, защото и малко да набъбне ориза. Плънката вече е готова, доколкото вижда. Готова, да. Сега трябва... Нещо се, ще се добавя ли още към нея или това е? Няма да се добавя повече и сега трябва да напълним плънката. Предварително. Предварително вътре пуйката се усуши с малко сол и черен пипер. Овкусява се, а не се прави предварително, не е необходимо. Минаваме към зашиването на пуйката. Да зашиме пуйката. Дълго ли се изпича такава голяма пуйка? Дълго време ли стои във фурната? Два часа поне трябва да се пече. Завита в олио, вероятно. Да, в олио ще завиме. Сега ще посолим с сол и отвън. Пуйката отвънка, но от долната страна няма, тя ще поеме от зелето. Да, това е. И с малко свинска маса, така ще понамажме, да бъде по-сочна. А и зелето носи мас? Да, и зелето носи свинска мас. Има и малко червен пипер, да. За цвят и за визия. За цвят, да. Следва да се подготви сега, зелето. Зелето го слагаме в тавата. Тази тава. В тази тава. Зелето предварително е задушено с малко олио или свинска мас и тогава вече... Подправки не се добавят? Подправки, сега ще сложим дафинов лист, бахар и черен пипер. Остава
остатъка от плънката може ли да се добави към зелето? Ще стане ли по-добре или не го правим? Ще я добавим, да. Каквото е останало, ще го добавим. По този начин ли ще се пече пуйката? Това е позицията, която трябва да има. Да, и ще я с фолио ще я покрием. Това е всичко по подготовката на ястието. Всичко е готово вече. Пуйката е сложена върху зелето и сега остава с фолио да покрием и слагаме във фурната да се пече около 2 часа. Вече и основното ястие е готово, както се казва, празника може да започва. Да. Доволна ли сте от вида на ястието? Да, доволна съм, добре стана. Да уточним за зрителите, че по време на печенето махнахте фолиото в един момент. Това се прави, за да се получи коричка от кора. Да, в края на печенето се маха фолиото, за да се получи червената коричка. Благодаря ви много за това, което приготвихте пред камерата на фолклорна трапеза. Ще помоля и вас за великденско пожелание към зрителите, към всички българи. Пожелавам хората да са весели, добри и щастливи. И пълна трапеза, богата трапеза. Нека така да завършим. Пълнена пуйка. Необходими продукти. Пуйка. Един брой около 5 кг. Кисело зеле 1 кг. Ориз 150 г. Лук 1 глава. Воденички 200 г. Гъби 150 г. Олио 100 мл.
Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Третото издание на фолклорната надпревара ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старопрестолния български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Отличилите се състави ще получат медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Уважаеми зрители, фолклорна трапеза продължава. Следва да ви покажем как в село Миндия приготвят козунаците за Велик ден. Ще ви помоля първо да се представите. Цветанка Стоянова се казва. Госпожо Стоянова, какъв козунак ще направите и откъде знаете рецептата? Ами, по принцип, аз съм професионалистка, съм се занимавала само с това. Толкова години, постоянно меся, сладки, хлебни изделия, хляб и хлебни изделия. Този козунак ви е любимия? Да, да. И продуктите за този козунак са брашно, захар, сулчица, мая, лимон, яйцата ги казахме, тече с лъжици, супени се поставя ракия. Ракията е интересен продукт. Да. До сега не сме снимали такава рецепта. Удържа градусите на тестото. Значи на производството, нали? Количеството е за добив 2 кг и 100 грама готова продукция. Замесваме маята по вид на кашечка в тасла, след това затопляме захарта, млякото, прибавяме лимонената кора, сулчицата, яйцата и замесваме тесто. След като в таса, си го разформираме го, въдят на плетка или руло козоначено. Продуктите за козоначеното руло са орехи, канела и захар, които се поставят вътре. Разтила се на лист с дебелина 1 см и се набива руло. Отгоре може да се гарнира с сусам или бадеми. Много жени имат смелост да направят една питка вкъщи, но малко се захващат да правят козунаци. Чувала съм, че те най-трудно стават. Еми, за мен до сега не съм имала такъв проблем, дано не се изложим сега. Какви са условията, за да стане един козунак хубав? Ами, помещението трябва да бъде топло, както е при нас. Някъде 20-25 градуса. Тасва около 1 час, след това се формира и отново. Има ферментация. Фурната е готова за грята, печен на 200-220 градуса, докато се запече. Нали? След това намаляваме на 180 градуса, слагаме на фолио да не пригори. До някъде подобно на изпичането на една обикновена пита. Това е 30-35 минути, тъй като количеството е малко. Ние както в миналото заправиха по килограм, килограм и половина козунак, нали? Там изпичането продължава по-дълго време. Нека да видим как се случват нещата, с какво се започва. С разтварянето на маята. Малко да дойде маничко тук. Млякото топло ли? Млякото е топло. 100 грама разтваряме маята и прибавяме малко брашно. Просто да се получи равномерна кашечка. Цялото количество яйца ще сложите? Да. Яйцата не се разбиват твърде дълго. Еми, да. Така, сега на стърганата кора трябва да сложим. Целият лимон ли? Да. Я към топлото мляко прибавяме захарта. На чайна лъжичка. Ракията. 6 ступени лъжици.
Разбъркваме до разтопяване на захарта. Прибавяме лимонина кора. Голям козунак ще стане. Дано. Добавяме вече готовата мая. Тя се е повдигнала малко. Да. Разбъркваме добре, да стане хомогенна маса. Брашното колкото поеме, но сте подготвили 2 кг. Да, 2 кг сме подготвили, кило и 600. Слагаме го поетапно на част, да не го задушим, да стане твърдо. Успяхте ли да научите някого от семейството на занаята? Все още не, ама внучката дано. Проявява ли интерес? Да. Тук правилата са да е топло помещението, брашното да се добавя на етапи и се меси до кога? Докато започне да се отлепя от ръката, сега се омесва с мазнина. Какво следва сега? Мазнината, за да доумесим тестото вече добре. Добре, може да я добавите. Една част свинска маса и допълваме. Това е разтопена свинска маса. Затоплена. До 250 грама, то точно измерено, така. Не е лесна работа приготвянето на козунаци, но не е невъзможна. Ето, стигнахме и до втория етап, нали така? Да, тестото вече е готово. Малко повече от час му трябваше, но е готово сега. Да, готово е тестото, намазваме масата и сипваме го. Разбиваме жълтъка. Сега преминаваме. Разделяме тестото на 3. На вашите ръце всичко изглежда много бързо и много лесно. И го слагаме в кексова форма. Планката в момента е от печен фъстък, канела и захар. Вие ли се я приготвяте? Да, да. Смляно. Какви пропорции слагате тук на тази плънка за едно роло? 1 грама. Сега го оставяме да е в таса и след това намазваме с разбитото яйце, поръсваме с сусам и печем. Това ще бъде второто втасване, да, то по-кратко ли от първото? Пак час някъде. Ема топличко да не остане. Имаме търпение, да, ще изчакаме. Да.
Готовно сме да продължим напред. Да, така готовото козоначено тесто или козонака, да кажем, е готов за намазване и за изпичане. Има ли нещо особено при изпичането? Казахте, че както питките се пекат, но да. Покрива ли се с фолио, следи ли се? Фолио се покрива, пак така се мятат на 200-220 градуса, след това се намалява на 180, изпичането продължава 30-35 минути. На рулото ще сложим, филирам, бадем. Може ли в това руло да се сложи друга плънка, например шоколад или домашно сладко? По желание всичко може, да. Сладкото се намазва, намазва се с разбитото яйце, слага се сладкото и отгоре, тогава в самата плънка има и галета малко, да не се отнява. Това е правилото, беше важно да го уточним. Сега ще ги печем. Да, вече са готови за печа. Пред нас са вече изпечените козунаци и изглеждат много добре. Благодаря. Ами да завършим с пожелание към българския народ по случай Великден. На всички семейства пожелавам много здраве, щастие, успех и доброта. Благодаря ви за усилията, които положихте пред камерата на фолклорна трапеза. Беше изключително интересно да проследим процеса по приготвянето на козунаци. Надявам се, че много от зрителите ни ще добият смелост видяното и ще си приготвят вкъщи точно такива козунаци. Да, на всички успех! Великденски козунаци. Необходими продукти. Брашно килограми 600 грама. Яйца 10 броя, мляко 300 мл, захар 300 грама, мазнина 250 мл, 2 купчета мая, кората на 1 лимон, сол 1 чайна лъжичка, ралия 5-6 супени лъжици. За поръсване по желание захар или сусам. За плънката на козоначеното руло, орехи, захар и канела по 100 грама. Галета 50 грама. Толкова много великденски рецепти. Сега е време да се разделим, приятели. Имайте един прекрасен Великден, изпълнен с много красиви изживявания с близки хора. Гледайте фолклорна трапеза следващата седмица, когато ще ви покажем как премина третото издание на ученическото състезание по готварство за област Ловеч. За днес от мен, Таня Георгиева и екипа на фолклорна трапеза. Довиждане!
песни да пея. Само не да убави за кетити живеци ми, кетити живеци ми ги наричам. Ти ги живе, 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 ти ги жив